Първият ни гост е Светлин Петков, инженер Пенков, е съосновател на компанията FMRI. Той е доктор по компютърни науки от университета в Единбург и е капитан на отбора по робофутбол, което е може би най-странното изречение, което съм казал последните няколко седмици. Робофутбол звучи абсолютно дистопично, но във всеки случай аплодисменти за Светлин. Здравейте на всички. Много се радвам да бъда тук и да поговорим за, може би, една по-екзотична тема, особено в академичните среди, относно лимитациите и проблемите, които има зад всички алгоритми, които днес разработваме и наричаме с гръмкото име изкуствен интелект. Преди да започна с, надявам се, по-интересната презентация, да ви разкажа защо трябва да ме слушате. Или поне да се опитате да чуете нещо. Имах страхотното удоволствие да правя докторантура в един университет в Единбург, където бях в една лаборатория, която имаше отношението на роботи към хора, беше 7 към 1. Бяха доста повече роботите и общо ето така си прекарвах дните. Не съм луднал. Това беше една съвсем сериозна научна дейност, която извършихме там. След това, благодарение на работата си в лабораторията, свързан с приложението на изкуствен интелект в реалния свят, върху истински роботи. Това е изключително трудно, тъй като в реалния свят, ако накарате един робот да мръдне 1 милиард пъти, ще е разглобил 18 пъти, ще се счупил, ще му свършила батерията, още доста трудно. Та, всъщност след това се присъединих към една компания, тогава малък стартъп. Занимавахме се с автономни коли. Станахме първата компания, която пусна своите автономни коли в Лондон. Тези от вас, които днешно време се разхождат из Лондон, все още има една такава малка флота от примерно 30 автомобила, които продължават да събират информация. Едно от основните ограничения, които видях, е свързано с качеството на тези модели, които разработваме и това колко са надежни. И това беше причината всъщност да създам и сегашната ми компания FMRI, която се занимаваме изключително с тестването и подобряването на надежността на тези модели. Ще започнем с success story-тата. Някои от вас сигурно са ги чували. Това са неща в момента, които общо взето нито един човек или поне много крайен брой хора могат всъщност да изпълнят. Едното е AlphaFold. Може да си представите един компютър, хвърляте му терабайти си информация как някакви молекулки се нареждат и изведнъж той започва да предвижда за нови молекулки, които може би дори не съществуват в Вселената. Всъщност той може да предвиди как ще са структурирани. Това е изключително важно за фармацевтичната индустрия и въобще за разни открития, които може да правим свързани с healthcare. Изключително голямо постижение. Никой не очакваше да се случи толкова бързо. Именно толкова бързо се случи всъщност AlphaGo. Някой от вас играе ли Go? Има ли някой в публиката, който дори е чувал за Go? Добре, има хора, които чували за Go. Супер, аз само веднъж съм играл, така че не сме много по-различни. Мога да ви кажа, че е доста по-сложна игра, просто защото има много възможности. Не е като шах, която има крайна точка, но пак преди известно време всъщност направихме алгоритъм, който победи световния шампион по Go. Дори той беше изненадан какво се случи и как така се е случило. Все неща, които аз и вие, ако седнем дори да прекараме 10 години, най-вероятно няма да успеем да се справим. Това е моята шапка, свързана с изкуствен интелект. В момента, в който слова шапката свързана с роботика, ние такива неща ме притесняват. Общо взето, в момента, в който започваме да се занимаваме с изкуствен интелект в реалния свят, нещата силно загробяват. Това е едно голямо приключение да завъртиш един кран или пък да почистиш под масата без да се заклещиш. И откъде идва всъщност този проблем? Начинът, по който аз разсъждавам за всички тези проблеми, е тази един спектър, мога да му река, където отляво имате изключително физически среди, т.е. примерно една индустриална фабрика, там не стъпва човек, всеки робот се движи по даден начин, всичко е препрограмирано, всичко е супер лесно. И обратно, всъщност имате в един изключително виртуален свят, където има само простички правила, всичко е дефинирано, всичко се знае, общо взето там пак се справяме добре. Но има една такава една зона, която е всъщност по средата. Какво се случва по средата? Това е етапа, в който нашите изключително интелигентни алгоритми трябва да се справят с околния свят. Околният свят е нещо, с което ние се справим изключително добре. И там се получава, започва да има един такъв контраст, който понякога не мога да спра да си мисля. Защо може да предвиждаме протеини, обаче не можем да завъртим един кран? Доста е досадно. Какво означава всъщност? Откъде са всички тези проблеми? Ще опитам да ви дам едно overview на моделите, които се прилагат в реалния свят. Т.е. те най-често са свързани с компютърно зрение
И оттам нататък да изградим, надявам се, една картинка, която да ви бъде интересна и интересно вю върху, проблемите, пред които сме изправени. Ето това, което виждате в момента, е една многослойна конволюционна невронна мрежа. Звучи супер сложно, обаче на практика не е нищо повече от това да работи супер. Влизат ни данни в най-левия край, те се обработват, всяко едно купче, някаква обработка върху тези данни, накрая излиза един резултат, е тук долу, и мрежата казва има ли самолетче, няма ли самолетче. Не е абсолютно нищо сложно. Как ги тренираме? Как обучаваме тези невронни мрежи? Как обучаваме изкуствения интелект? Ами всъщност първа стъпка, трябва да имаме много данни. Тези данни най-често са генерирани от хора, които са седяли пред компютър и са цъкали с часове, докато генерират тези данни. И представете си, вкарваме тази снимка на самолетче, моделът тук накрая изкарва и казва това е коте, и ние казваме това е грешно. И понеже е грешно всъщност, може да направим една стъпка на да сметнем всеки един параметър на тези операции, колко трябва да се промени и как, така че модела следващия път, като види това самолетче, да бъде по-верен. Това е много прост процес на обучение, който се случва. И всички тези купчета, които ги виждате, се, казах ви, наричате конволюции, звучи много сложно. На практика не е нищо повече от това. Да гледаме едни малки парченца от картинката и да се опитваме да ги събираме и да извличаме информация за картинката. И тук всъщност започва сега да идват едни проблеми. Както виждате, това купче или това квадратче е някакъв много малък регион на картинката. И веднага може си представите, започва да излизат едни много сериозни казуси пред тези алгоритми. Не се шегувам, има изцяло такъв скорборд, който има може би стотици такива трудни проблеми, които са изключително сложни. Но тук именно виждате първата стъпка на проблема. Всъщност тези модели, които са изключително изключително много пиар има около тях, всъщност те обработват данните на локално ниво. И да, ако гледате някакво малко парченце от тази картинка, най-вероятно това парченце е много прилича на това парченце, само че липсва представата за какво се случва в цялата картинка. Тук обаче, да, може има интересни случаи, но на практика тези проблеми с тези модели всъщност водят до още по-сериозни казуси, с които трябва да се занимаваме. Едно от нещата, когато разработвате, да речем, автономен автомобил, трябва да започнете да разпознавате знаци. Искате, не искате, за да ви пуснат да ги използвате, трябва да ги разпознавате. И изведнъж, да, в реалния свят има хората, правят най-различни неща, слагат стикери, рисуват познаците, може да се справяте с това, но много често хората пък могат да намерят разни парченца да сложат по знака, така че всъщност вашия знак да започне да прилича на нещо тотално различно за невронната мрежа. И това и до ден днешен всъщност е проблем. Това е може би едно от най-голямите предизвикателства пред машинното обучение, как да научим тези модели да не гледат просто отделни парченца, така че да не правят такива очевидни грешки. Сега, разбира се, ще ви кажа нещо, как може да изкарате много пари, за да си купите мърч, както много пъти чухте, че можете. Ето това са едни очила, които ако си изпринтите и носите, една немалка част от системите за видеонаблюдение ще спрат да ви разпознават. Просто защото вече за тях няма да бъдете очила. Мисля, че в статията казаха, че изведнъж започвате да приличате на куче. Няма значение, няма да бъдете човек. След презентацията мога да ви дам това PNG, срещу цветното заплащане също. Тук обаче всъщност може да се смееме, но пак има един такъв по-голям проблем, който седи на това. Това е истински случай, който се случва. Изведнъж колата вижда бял камион, който е на фона на синьо небе. Какво си казва колата според вас? Това е облак, няма никакви проблеми. Затова дори няма да намаля. И общо взето, как се справим с тези неща? Има бял камион, може да има купища проблеми. И честно казано, всъщност автономните коли са може би една от най-интересните системи, които сме изграждали като човечество. Поне за мен това е всъщност следващата голяма стъпка, защото ако се замислите, всяко друго голямо техническо и научно постижение, което сме правили, да речем, стъпили сме на Луната. Да има на Луната, да, много трудно да излетиш от Земята. В момент, в който си в космоса, всичко е дефинирано. Няма хора, които се разхождат, които си паркират камионите или си ги блъскат пред тебе. Общо взето е доста добре дефинирано. Авиацията, самолетите също е. Да, има други хора, но те обикновено са обучавани с години да им позволят да бъдат в небето. Изведнъж ние очакваме от тези автомобили всъщност да се справят с реалния свят, с това колко е неподреден, колко много проблеми всъщност имат, именно защото има хора в него.
И ако всъщност се загледате в състоянието на всички тези модели, работейки, разработвайки компания, която се занимава с подобряването на тези модели, мога да ви кажа, че в момента общо взето всички големи приложения, всички интересни приложения общо взето са лимитирани именно от ето този гап в перформанс, който е свързан с редки събития. Значи идеята е, че колкото повече време вкарвате и ресурси вкарвате в един модел и данни събирате, в момента ще стигнете в един такъв пик, който не може да надминете, а този пик не е достатъчно добър, така че да имате надежден продукт, който всъщност да може да се използва, така че да наистина да върши работа. И тук всъщност е нашата идея и въобще начинът, по който ние разсъждаваме за тези проблеми, които са всъщност много прости. Аз не искам да тествам моя модел върху всички камиони. Примерно това, което в днешно време, ако сте се занимава, ако сте разглеждали примерно повече, да речем автономните коли на Google, те съществуват от може би 2012-2011, ако не се лъжа, дори може малко по-рано. В момента са събрали няколко милиарда мили снимани, обработени и така нататък. И винаги в тях всъщност има информация, която не са виждали преди или нещо, което чупи модела. Затова всъщност има един много по-лесен вариант. Ние като хора, това, което бихме казали всъщност е, аз искам да направя модел, който разпознава един камион независимо от цвета му. Не искам да кажа, аз искам да разпознавам, да направя модел, който разпознава този цвят камион, този цвят камион, този цвят камион. Просто казваме независимо от цвета. И оттам нататък всъщност за нас като хора и с нашия интелект това може да го разберем. Именно това е платформата, която ние разработваме и работим вече с доста екипи по света. Свързана с идеята, че в момента, в който ти опишеш какво искаш от модела, но го опишеш на ниво правила, не на ниво отделни картинки, които се използват, всъщност ние можем да започнем да генерираме картинки, които най-вероятно ще щупят твоя модел и можем да ти помогнем да си оправиш модела, така че в момента, в който го сложиш вече в реалния свят, много от тези потенциални проблеми ще са разрешени. Разбира се, не може да очакваме да решим всичко на 100%, но едно такова нещо изключително бързо подобрява качеството на моделите. И това е нещо, което всъщност с времето работейки с различни екипи установявам. В момента, ако вие използвате някой продукт, услуга базирана на машинно обучение, по някакъв начин изкуствен интелект, най-вероятно сте бета-юзери. Бета-юзери, които всъщност в момента, в който нещо се счупи, някой някъде го слага, окей, това ще го запишем в базата данни и в момента, в който съберем достатъчно такива проблеми, всъщност ще видим какво да направим. А това не трябва да е така, тъй като има много технологии, които можем да подобрим и да оптимизираме и процеси, така че да се движим с много по-бързи темпове. Сега ще ви разкажа всъщност за един такъв конкретно кейс стади. Помагахме на една компания, която се занимаваше, всъщност те бяха училище за пилоти. И едно от най-трудните неща се оказа, което неочаквано, едно от най-трудните неща е кацането. И общо взето, това, което искаха тази компания да направят, е да разработят продукт, който в момента, в който този самолет каца, всъщност да реконструират траекторията на самолета, като кацане, след това да го дадат на пилота студент, да му кажат, ти кацна по този начин, може би това не беше оптимално и така нататък. Много проста задача. Намерете този самолет в небето. В момента обаче, в който сложите инженерната шапка и почвате да разгледате данните, изведнъж се оказва, че един самолет може да бъде половината картинка или почти цялата картинка, зависимо колко близо камерата, може да бъде 5 пиксела в небето, може да бъде на фона на различни храсти, дървета, може да има дори други обекти, които го смущават. Въобще всъщност се оказа много труден проблем, така че да работи надежно. И тук е момент, в който всъщност ние се включихме и общо взето екипа бяха много впечатлени от нещата, които всъщност им показахме. Ето това, което виждате тук, е една най-обикновена картинка, която е генерирана. Всъщност този самолет на това място точно по този начин никога не е съществувал. Но това, което виждате тук всъщност е, правейки този анализ, след като сме казали в случая, искаме да направим модел или да проверим този модел, дали може да засече този самолет, независимо къде се намира в тази картинка. И ето тук изведнъж виждате как сме намерили, че ако сложим един по-голям самолет, много близо до един по-малък самолет, всъщност те се сливат, става един обект вместо два. Изведнъж започва модела да халюцинира някакви неща, които се случват тук долу. Въобще това са проблеми, които всъщност като човек, ако ви покажа първоначалната картинка, няма да видите никаква разлика, освен че го няма самолета. Така че въпросът всъщност е как да ги намерим всички тези грешки, да не се случат в момента, в който тази система е деплойната ми, преди това, така че да може да бъде коригирана и направлявана в правилната посока. Ето тук някакви интересни резултати.
Няма да навлизаме в дълбочина, но това, което е интересно, примерно от този анализ, интересно, тук може да гледате ето тази точка къде се движи, това е медианата на това разпределение, всъщност по Y остава ви е грешката, т.е. колко греши модела, а по Х остава е всъщност къде се намира в случая самолета по Х остава. И може да видите, че когато самолета се намира в ляво, изведнъж се оказва, че има много голяма грешка. И това реално, когато загледаш след това какво се случва, всъщност е свързано с процеса на събиране на данни. Именно това всъщност накрая, дори когато говорим за изкуствен интелект и големи модели, винаги има една група хора, които събират данните, анотират данните. В случая се оказва, че просто от едната страна на това летище е било сянка и те винаги слагали камерата от тази страна и никога самолета не е бил от другата страна. И това са неща, които са много тривиални, но всъщност трябва да имате систематичен начин да хващате. Показах ви един пример. Може да отидете ето на това URL, не знам колко добре се вижда, breakyolo.fmri.com. Това е в момента YOLO 8, един от най-последните модели, който всъщност работи. Може да идете да го разцъкате, да видите как дори с някакви съвсем простички трансформации малко променяте осветеността, малко го завъртате. Изведнъж модела започва да показва съвсем произволни неща. Любимото ми е тук Таша Мандура, която измещава на човек. Има доста други примери, които може да видите на самото демо. Може да правиш много такива неща. Може да мислиш за всякакви изисквания, но тук изведнъж всъщност се сблъскваме с един фундаментален проблем пред AI и той е свързан с the open world problem. Светът е отворен, света може да се случат безкрайно много неща и ние трябва да може да се справим с тях. Как го правим? Е сега оттам, ако влезе една маймуна, най-вероятно никой от нас няма да крашне и ще кажем, това е маймуна, окей, супер, но очаквано, ама може би иска да си купи билет за рацио, не знаем. Може ли да го пуснем, да. Това е снимано от една от Google колите. Пускам ви го веднъж, да го видите какво е. Въпросът е какво според вас вижда тази кола и с какво трябва да се справят горките хора, които трябва да я програмират. Може да го пуснем отново. Това всъщност е лазерен скен пред колата. И това, което виждате, малкият обект, който тича отпред, е една патица. Големият обект зад нея е една баба на тротинетка, която преследва патицата. И всъщност вие трябва да се справите с този проблем. Именно това е свързано с проблема, който ви казвам за отворения свят. Винаги може да има нещо, което да счупи вашия модел. Тогава ще дойдат разни академици и ще ви кажат, вие може да почнете да мислите за правила. Ще сложите правила, ще накарат тази кола да разбира за различните абстракции, че има обекти, които се движат, имат скорост и така нататък. И след това ще появи един такъв пример. Следващия слайд. Ще появи един такъв пример, в който вашите правила просто ще бъдат тотално унищожени. Как по дяволите казвате на един алгоритъм, който искате да научите от данни, казвате, че няма 5 метрови край? Напълно очаквано да има 5 метрови край. И тук всъщност искам да навлезем малко повече в същината на този проблем и да ви покажа едно фундаментално ограничение на всички тези алгоритми, които от мен много време съм се чудил защо това е така и просто вече съм се примирил, че това е така и не можем нищо да направим по въпроса. В края на краищата тези алгоритми, колкото и да са сложни, колкото и данни да са обработили, колкото и интересни неща да правят, те са ни компютърни програми. Тези компютърни програми не са нищо повече от поредица от символи, които една машина, която ние хората сме построили, всъщност може да обработва. Това е нещо много фундаментално, нещо много стандартно. Именно защото толкова фундаментално и толкова стандартно, има една шайка учени, които просто са измислили едни неща, които известно време ти дават да спиш в момента, който ги разбереш. Ако на някой му е интересно за да обави повече, за който и тези 4 души да прочетете повече, има доста интересни и фундаментални неща са направени. Има така сред академичните среди вечният такъв opening question, като запознаваш някой. Ти, ако имаше един час обяд с някой произволен учен, с кой би си избрал? Аз бих си избрал с Тюринг. Тюринг е човек, който просто за да реши някакъв негов по-интересен проблем, е така между другото измислил фундаментален начин, по който работят компютрите. Дори не е било основното нещо, което е мислил. И това го правя преди въобще да има такива... да си мислим въобще за компютри. Сега ще се опитам да ви сглобя една картинка, която
тези хора са описали по един начин. Аз ще се опитам много да го простя. Ако после някой иска да си говорим, ще ми бъде много приятно. Кантор всъщност е бил човека, който така и не е бил разбран за времето си, тъй като е казал, ами всъщност има безкрайни множества, обаче има различни безкрайни множества. И сега тук ще започнем с най-простия пример, едно от най-простите безкрайни множества, които знаем, са целите числа. И какво е характерно за целите числа? Ако ви кажа, имате 0 и ви питам кое е следващото цяло число, вие може да ми кажете ми 1. Ако ви кажа кое е следващото, ще ми кажете 2. Общо взето винаги знаете кое е следващото число. Те са безкрайно много тези числа, но всъщност винаги знаете кое е следващото. И това реално ви позволява да изброите тази безкрайност. Представете си, ако имахте безкрайно време, дори с един обикновен компютър, всъщност ще изброите цялата безкрайност, ще изминете през всички числа. Много абстрактно, но всъщност ключа е, че винаги знаем следващия елемент какъв е. Винаги, когато трябва да генерираме следващия елемент, знаем какъв е. Програмите са именно нещо такова. Може да си представите, всъщност една програма, както ви разказах, е просто последователност от такива символи. И ако си представите всички произволни съчетания на символи, започваме от А, Б и така нататък, някъде по средата има някакви програми. Общо взето ние можем да изброим количеството програми, които съществуват в света. Да, те са безкрайно много, но всъщност винаги знаем коя е следващата възможна програма. И общо взето, тук започват проблемите. Безкрайно много са, обаче винаги знаем коя е следващата програма. Какво се случва с един друг вид безкрайности? Именно безкрайността на реалните числа. Пак Кантор всъщност, това е причината, поради която никой не е бил съгласен с него. Казва, всъщност между 0 и 1 пак има безкрайно много числа, обаче има безкрайно повече безкрайно много числа от обикновената безкрайност. Защо е това така? Представете си, взимам 0 и ви питам кое е следващото число. Някой ще каже 0,1, аз ще кажа може 0,01, може 0,001. И общо така може да ходим до безкрайност и реално за едно число имаме безкрайен брой числа, за всяко едно число имате безкрайно много последващи числа, което е изключително голям проблем. Това е всъщност неизброима безкрайност. Тоест ние никога не можем да изброим абсолютно всички числа. И тук вече спирам с абстрактните неща и се опитвам да го приведа в по-приложим вид. Именно идеята, че неизчислимите числа всъщност са много-много повече, безкрайно повече от всички възможни програми, които съществуват. И това реално ни казва нещо за така наречените неизчислими числа. Има безкрайно много числа, за които ние никога няма да можем да напишем компютърна програма, която да ги сметне. Абсолютно то е невъзможно. Няма защо да се опитваме. И тук е основният проблем, който понякога ме кара да се будя на нощта и се чуда, има ли смисъл от всичко това, което правиме. Именно това, че компютърните програми описват света с изброима безкрайност, докато реалният свят много често се държи като абсолютно неизброима безкрайност. Тоест, винаги има нещо ново, което може да ни прецака, винаги има нещо ново, което да ни развали модела. И това всъщност е един голям проблем. И редовно, когато започва нов проект, се чудя сега коя рамка точно ще ни захупи и точно какво ще се случи. Истината е, че никога не знаете. Мога да ви разказвам купища такива проблеми, които сме изпитвали в реалния свят, без въобще дали си представяте, че могат да бъдат проблем. Това е според мен от основните ограничения. Всъщност, Вселената движи света, която обаче е такава неизбрима безкрайност. Ние с едни компютри имаме една много по-простичка безкрайност, която понякога всъщност е много ограничена. И разбира се, няма как да говоря за AI без да говоря за ChatGPT. Тези от вас, които не знаят какво е ChatGPT, може да напуснат залата. Общо заето. Но наистина е революционен инструмент от гледна точка на това, че всъщност преди 4-5 години си говорихме за Тюринг тест и дали ще има система, която да се държи като човек. В момента всъщност използваме ChatGPT да ни учи неща. Използваме ChatGPT да търсиме, да проверяваме. Сега може би това ще говори зле за моите приятели, но имах един много хубав обяд с един приятел, който каза: разцъхах ChatGPT с теория на относителността и нищо не знае. Общо взето доста сериозен проблем. Но ето тук съм ви дал едно кратко примерче, което е свързано с цялото изложение за Кантор, който разказва интересни проблеми и как се свързва с Гьодел. По принцип двете неща са свързани. Ако питате първо ChatGPT, има ли нещо общо между Кантор и Гьодел, той ще каже: а не, те работят в същия бранш на математиката, обаче няма нищо общо. След това обаче му подсказвате, Wikipedia обаче казва, че имат нещо общо. И изведнъж той започва да казва: да, всъщност еди кой си използва това и по еди кой си начин са свързани.
И именно тук всъщност виждате как ChatGPT е една система, която научава средното на информацията, която съществува в света. Най-често хората си мислят, че няма, обаче ако задълбаеш малко повече, ако си експерт в някаква сфера, ако си наистина, ако си творец в някаква сфера и виждаш някакви зависимости, които средно човек не вижда, най-вероятно ChatGPT няма да ви е полезен. Та, в този ред на мисли, ChatGPT ще бъде един прекрасен инструмент, който след 10 години всички ще използваме, както използваме Google, Excel и така нататък. Те дори Microsoft платиха вече за това нещо. Но това няма да промени всъщност фундаменталния проблем спрямо на изостяване и разбиране на околния свят. И именно тук вече наистина не знам дори за една научна работа, която всъщност да ни помага да прескочиме това ограничение на изборимите безкрайности и всъщност да почнем да разбираме света и да можем да боравим с неизборими безкрайности. Това от мен, общо взето, надявам се, беше интересно. Не знам да ми включим микрофона, включим ми е микрофона. Това с патицата беше скандално, между другото. Само ще кажа, че това просто не е окей. Okay. Просто е грубо към нашите потенциални AI overworlds, че ги подлагаме на това нещо. Аз принципно съм напълно да премахнем всички патици или баби. Преди доста години има един автор, JBS Haldane, който каза, че Вселената е не само по-странна от това, което може да си представим, а и от това, което не можем да си представим. И има неизброим брой неща, които не можем да си представим, така че... Абсолютно. Добре, хора, както може да си представите, щом аз излязох на сцената, сега е момента да излезем в 10 минути почивка, в която, нали, съответно може да си вземете пиене, да отидете до туалетен, да им дадете пари. Също така, само една, не знам какво е това, не гледайте това, едно напомняне, докато правите тази поредност от изключително сложни действия, можете да задавате въпроси, нали, както към него, така и съответно към допълнителното съдържание, което сега ще имаме на сайта sli.do с код AUGMENT. Така че до 10 минути. Алло. Здравейте всички. Тези от вас, които не успяха да си вземат пиене все още, съжалявам. Но живота е начестен, както ще установите в следващите години, когато AI вземе вашата работа. Продължаваме напред с нашата тема. Отново ще напомня за тези от вас, които искат все пак да зададат въпрос на нашите участници, можете да го направите на сайта slide.do с код AUGMENT. Не използвайте ChatGPT, за да генерира вашите въпроси, защото айде малко... Нали. Също така, както споменах, януари е нашия месец на изкуствен интелект и Data Science. Може да видите всичките неща, които ние сме нагенерирали в рамките на този месец на RATIO.BG. Съответно имаме и подкасти, които сме записали в тази посока, видеа и така нататък. Но нещо, което всъщност исках да ви провокирам е, февари не е месеца на AI и Data Science, а е месеца на спорта при нас, което няма нищо общо с това, за което ви говоря в момента, освен че искам да си купите билети. Точно така. Следващото ни събитие е на 9 февруари и се казва Спортни храни. То, между другото, е отново от създателя на Кой е Попо Ай. Съответния господин може да намерите на петия ред в дясно, ако искате съответно да му обясните как работи креатива. Но събитието ще е доста яко. Правим го заедно с Strong by Science, защото ние сме Science, те пък са по-здрави. Колаборация. На това събитие ще говорим съответно за различните видови добавки, които могат да се взимат и имат някаква рационална обосновка да се взимат. Съответно начинът, по който работи метаболизма ни, начинът, по който може да имате резултати, свързани с каквато активна дейност правите и така нататък. И така нататък. Събитието най-вероятно ще е доста яко. Визията също е доста яка, въпреки че изглежда, че е генерирана от изкуствен интелект. Това беше кратката ми интерлюдия за да си купите отново билети. Купете си билети. Да, благодаря предварително. Или си купете си Season Pass, което е още по-добре. Следващата ни тема е за Augmented Intelligence. Съответно начинът, по който ние може да си колаборираме с изкуствен интелект, така че сме по-ефективни в различни направления. Начинът, по който ние мога да използваме като инструмент. Съответно към мен ще се присъедини Иван Иванов.
Тъй като, ако се чуете, що си гледам таблета, защото аз не помня тези неща, аз съм много по-зле от всякаква форма на интелидженс, не само агментирана, дори естествен интелект не бих казал, че е това. Иван е CTO в Humans in the Loop, той е завършил магистратура в Бон, Германия, от 2016 е до колене в машинно обучение и е съосновател на организацията Данни за добро. В Данни за добро те се занимават с подпомагане на различни организации за решаването на социално значими проблеми чрез обработка и анализ на данни. Дами и господа, аплодисменти за Иван. Здравейте! Сповяда, Иване. Добре, Иване, сега, тъй като ние умело сме замаскирали текущата ни дискусия като дискусия, но то всъщност е презентация. Нали, просто аз съм така да скажа да пазя страх малко. Нали, знаеш как леят крушум и така нататък. Нещо от този порядък съм аз в този случай. Но все пак нека да продължим този шарейд и да ти задам един въпрос. Слушам. Видяхме в предишната презентация, че живота е скандален. В смисъл, някакви баби гонят патици, нещата са много зле. В смисъл, нали, много е по-лесно явно да изстреляш ракета, която да отиде до Луната и така нататък, което подозирам, че серия наши познати астрофизици и инженери може да имат някакво съображение с това твърдение. Но живота е много по-странен. Живота, бидейки странен, все пак има ли някакво поле за изява, в което може да разчитаме на изкуствен интелект? Нещо, за което може да го използваме, където да знаем, че в крайна сметка, нали, има място в нашето ежедневие, именно като такъв инструмент. Можем да използваме изкуствен интелект в много сфери на живота, просто не трябва да разчитаме напълно на него. Да кажем, на 80% можем да разчитаме да ни върши някаква работа, но останалите 20% трябва все пак да ми е през човек. Тоест, тази графика, която видяхме, нали, този слоп, който се генерира, нали, останалите 20%, там са редките случаи, там трябва човек. Точно така, да. И това по принцип се прави като точно във формата на Augmented Intelligence, където има примерно някакъв индустриален процес, който се поема от изкуствения интелект. Но когато изкуственият интелект има някакви съмнения, които обикновено се показват под формата на някаква вероятност. И ако вероятността за дадено решение на изкуствения интелект е ниско, тогава решението отива при човек и човека вече взема решение. Това не е ли ужасно бавно? В смисъл, това ми звучи, сега, нали, коригираме ако греша, но нали, примерно всички сме ползвали нещо от AI, дали е ChatGPT или Midjourney, подозирам, повечето от нас са имали някакво взаимодействие. И примерно аз ако си представя, че трябва човек да откоригира нещо, ако аз използвам сервис, нали, примерно пиша нещо на ChatGPT за, ето примерно примера, който беше с математиката, нали, и казвам това, нали, май не е много вярно, или съответно confidence интервала не е там, където трябва да бъде. Тоест, трябва да се включи един оператор от Индия и да каже, всъщност математиката не работи по този начин. В смисъл, не е ли нещо, което е много по-сложен процес по този начин, ако се взаимодейства? Ами да, да. И това е един от големите чаленджи на такива големи решения с изкуствен интелект. Примерно, имаме един случай, примерно, с една компания, която се занимава с сортиране на отпадъци. И те имат изкуствен интелект, където по точната линия върви с 1 метър в секунда. Изкуствен интелект решава къде има, примерно кой предмет е метален, кой е от пластмаса и така нататък, и ги разпределя. Но ги разпределя, пак е така да кажем, до 80%. Афиф. Да. И винаги има някакво решение, което не е вярно. Няма как с тази скорост да се включи човек, който да проверява всяко едно решение. То просто е невъзможно. И това, което примерно те правят, е все пак в края на поточната линия имат едни хора, които пак вършат същата работа. Просто им се налага да проверяват много по-малко предмети. Но пак влиза така наречен Augmented Intelligence, подсилен интелект или както искаме да го наречем, където си колаборира машината с човека. Пак има човешка намеса, но просто се намалява натовареността на човека. Но това до голяма степен не изисква ли в такъв случай процес, който може да бъде оптимизиран на конкретни части? Мисъл, в този случай, където са
отпадъци и така нататък, ти можеш да си позволиш да имаш някаква доза грешки, които след това минават по отделен процес. Мисъл, в производството подозираме по същия начин, пълно в e-commerce е по същия начин, логистика и така нататък. Ти можеш да си позволиш просто да оптимизираш някаква част от него, а другата да е, нали, отива при Байван. Но ако самото деливери на цялото нещо изисква то да е, нали, част от просто процеса, нали, как тогава го интегрираме заедно с цялото нещо? Примерно в случая, ако искаме да подобриме ChatGPT по начина, по който ти описваш, нали, то изнъж тогава сервиса за хората, които са в уния 20%, ще е просто шит. Нали, защото ще чакат, нали, вие сте седми наред, нали, да ви отговори индиеца. Ами там при ChatGPT работи по друг начин. ChatGPT е създаден благодарение на екипи от хора, които са го обучавали да води нормален разговор, така да се каже. Пак е имало намеса на хора, но те са били по време на тренирането на моделите. Вече, когато ние интерактваме с този модел, няма намеса на хора и от тази точка нататък се разчита, че ние ще сме хората, които ще можем да отсяваме правилните от неправилните решения. Има много така fail-safe логика в ChatGPT, която казва, примерно, ако искаме да зададем някакъв политически въпрос, той ни казва, нали, че не е добра идея да го питаме такива неща и така нататък. Това най-вероятно няма да работи във всички вариации, в които можем да му зададем този въпрос. И оттам нататък се разчита на нас, че ние сме бета юзери, както се казва. И няма да разчитаме напълно на този модел. Добре, в такъв случай, къде казваме, че изкуствен интелект е към момента безспорно има място, така че да разрешава проблеми, на база на това, което има в текуща итерация на различни AI приложения? Безспорно в момента можем да кажем, че е най-добър в да кажем оптимизирането на маркетинг. Просто там грешките, които може да направи изкуствен интелект, не са толкова скъпи. Това, че примерно една реклама ще се покаже на някой човек, който не е от правилната аудитория, няма да е толкова скъпа грешка, отколкото примерно ако имаме една камера, която наблюдава дали човек носи си оръжие. И ако изкуствен интелект каже, че човек носи оръжие, всъщност не носи, тогава грешката е много скъпа, защото полицията ще хване човек без да има причина. Тоест, до голяма степен, местата, където автоматизираното посредством AI прави процеса достатъчно ефтин, така че грешките след това на фона на cost-savinga да не са толкова скъпи, е място, което изцяло може да се автоматизира даден процес. Да, просто грешката не трябва да е толкова скъпа, че да обезсмисли целият бизнес процес, в който се внедрява изкуствен интелект. Примерът, нали, с маркетинга, с recommendation engine, примерно, както са на YouTube или на Instagram, TikTok. Там безспорно изкуствен интелект се справя много добре с това да ни ангажира да си... Напълно ми се сипва, даже ако питаш мен, да. Това е друг въпрос, да. Но се справя много добре за целта, която е... Това е най-добрият продукт на китайското правителство, нали, там, TikTok, просто е пократително. Добре, т.е. в примера, който ти ми даде сега за оръжията, това по-скоро трябва да е пример, където трябва да има някакво взаимодействие между човек и приложение, нали така? Да. Как по дяволите? Да, няма стандартизиран подход, по който се прави, и всяка компания го прави по техен си начин. Даже ние в моята компания Humans in the Loop работим по това да направим всъщност стандартизиран начин, по който това е. Вие слагате Humans in the Loop. Точно така. Но начинът, по който това се случва, е когато модела излезе на продъкшн, както се казва, т.е. в реалния свят, има си един фидбек луп, където всяко решение, което модела вземе, минава през човек и човека може да оверайдне, т.е. да пренапише решението на модела. Но тук има един проблем, че човека може да хване така наречените false positive examples. False positive значи модела казва, даден човек носи оръжие, това е позитивен пример.
И човек, който проверява, трябва да каже дали е false или true positive. Uh-huh, uh-huh. Тоест, дали наистина има оръжие или няма оръжие човек. Uh-huh. Но с този метод не може да се хванат false negatives. Тоест, uh-huh. човек носи оръжие, но модела не го е засякал. И тогава всъщност идва другия проблем, нали, с augmented intelligence. Как можем да прихванем такива случаи на false negatives? Което ми звучи невъзможно. Ами възможно е, ако седи един човек 24 часа и ги гледа всичките. Да. Да. То, между другото, не е ли това начин, по който се модерира TikTok, да кажем в момента? В смисъл, гледал съм видеа, съответно, че те практически имат един дашборд, в който гледат N на брой видеа, които са флагнати с потенциални неща, които не трябва да ги има там. Примерно дете стои и си бърка с отвърка в окото. Нали? Някакви такива... Не дай си Боже, не се е случило, естествено. 100% се е случило някъде. И съответно стои един чичо, нали, от Чехия и гледа съответно дали тези неща се случват. И това са тези да дефинира false positive. Да. Но ако то не може да идентифицира, че това е отверка и че това е дете и е в окото му, нали, съответно това няма игра. В смисъл, особено при този волюм. Да, тогава се разчита на някакъв crowd control, където ще има хора, които ще видят това видео, ще го репортнат. Да, ще го репортнат, което изкуствен интелект не е засякал, но това е решението. Всъщност в момента нямаме истинско решение на този проблем. Бе, като говорим за колаборация между хора и такъв тип модели, в смисъл ние сме какво, ние изнъж от основните деятели, ние ставаме с тия, които проверяват за грешки. Нали, в смисъл, ако до момента, да кажем, ние сме създавали нещото, ние сме правили продъкшена и така нататък и накрая просто правим някаква проверка, която да е ангро по някакъв начин. Пълно дърпаме един Excel, за да видим дали съответно данните са в рамките на границите, които очакваме. Ние сега обръщаме схемата. И знаеш, хората сме просто там проформа, за да използваме нашите прекрасни monkey brains, за да проверяваме неща. Това ли е единственото място на хората в рамките на този процес? Ами всъщност на много места влизат хората в процеса. Даже всъщност имам един слайд, който мога да покажа по въпроса. Ти си. Така. Оп. Ей, това е прекрасният слайд. Който показва всъщност на какви места от лайфсайкъла на изкуствен интелект се вкарват хора като работници. Като първо имаме Data Collection. Събирането на данни. Може да става с вземане на снимки, с писане на текст, с най-различни неща, които можем да се сетим. И това е много интензивен процес от гледна точка на човешки труд. Много труден, много зависи как се вземат данните, тъй като не трябва да има байас в данните. Примерно, както Свет каза, ето, сложили са камерата за самолета от само от едната страна на пистата, от другата страна не се е сложили и това всъщност създава байас. И за тях самолета е по конкретните начин, по който би изглеждал, като мина само от тази страна. Да. И това нещо трябва да се взима предвид, когато се събират данни, но това може да бъде и по друг начин байаса. Примерно да има основно мъже в снимките или основно жени или пък основно хора от някакъв конкретен етнос. И затова, когато се прави data collection, доста компании прибягват до това да събират данни от най-различни източници. И примерно за тях е важно хората, които събират данните, примерно да правят снимки, да бъдат от различни географски локации, да бъдат от различен пол, от различен етнос и така нататък, защото всеки може да допренесе по някакъв начин. Да не са само бели мъже на 20. Да. Да. Може би има плюс. Други места, примерно data labeling, когато вече имаме данните, тогава пък трябва да се направи анотация на данни. Примерно, тук виждаме на тази снимка как призрак човек пресича. Да, всъщност не е призрак, просто отгоре върху снимката е начертан един полигон над човека и затова изглежда малко по-такъв блърнат. Човек е свършил тая работа да начертае полигона. Както и да начертая там, където има кола, там, където има автобус и така нататък. И това нещо се прави за видеоданни с, да кажем, стотици хиляди фреймове. После имаме model testing, тестването на моделите, примерно, доста се говори за red teaming в последно време. Това са екипи,
чиято работа е специално да разбият някаква система, да намерят начин как тя да се пропука. Mm. В случая с изкуствен интелект, може да е да намерят запис на някаква баба, която гони патка. Мале. Примерно. Говорихме за live monitoring, където е случая с, примерно, surveillance камерата, която следи за оръжие. И най-накрая имаме human operators, където буквално човек и машина работят заедно, за да достигнат до най-оптималния начин, по който може да бъде свършена някаква работа. Бре, в такъв случай ние можем ли кажем, че тези дейности са така интерим, докато тръгнат нещата? В смисъл е, сега тук ще събираме данни, ще събереме всичките данни. Ще събереме там на високи бели мъже, на ниски бели мъже, на високи бели жени, на ниски бели жени, на така, на хора of color, неща, нали, цялото портфолио на котки, на грозни котки, на котки без косми, цялото, нали, портфолио от човешки и нечовешки състояния. Ще бъде събрано по някое време, ще сме нарисували полигоните върху тях, ще знаем там къде завършва опашката, къде завършва там, нали, човек без коса, с коса и така нататък, нали, цялото портфолио, нали, състояние. Нали, ще са минали там спецчастите, нали, ще са ходили там пилно с кашон на главата покрай камерата, за да ги засъка, че това не е човек и така нататък. Нали, цялото, нали, такива интересни кейсове. И накрая има ли край? В смисъл това е ли е нещо, което е просто имаме достатъчно данни, thank you, и вече работи. Поне за момента няма изглед да стигнем до такъв момент. Защото постоянно се появяват нови промени в света. Термина Data Drift е много популярен в Machine Learning средите, който означава, правим един изкуствен интелект, пускаме го да работи в реалния свят. Той работи известно време добре, защото е научен на някакви данни, но света се променя и той е изкуствен интелект вече не е достатъчно добър за тази среда, в която работи. И тогава той трябва да се тренира наново, да се адаптира към сегашната ситуация. И му трябва съответно нови данни, нов импут от хора и така просто се завърта целият цикъл. Нека да продължа с дълбането в тая рана. Добре, ако, нали, събрали сме много-много данни, много сме събрали данни. И съответно дошъл един такъв също, нали, представителен млад мъж като тебе, нали, който е създал, нали, компания, която е сложила Robots in the Loop и казва, гледай са, няма humans вече, защото аз създам съответно такъв тип AI или съответно роботика или някаква комбинация от двете, която ще разреши проблема с data collection, ще разреши проблема с data labeling, model testing посредством, нали, вече някакъв learning, който се случва изцяло в затворена система, където, нали, съответно AI се ги върши тия неща, защото ние сме просто смотани маймуни, които, нали, кликат копче. Това може да го автоматизираме най-вероятно. Има такава идея, между другото, но е много хипотетична. Даже има и име, на английски е counterfactual oversight, което е така доста сложен термин. Но идеята там е, когато имаме някакъв use case и изкуственият интелект работи на много бързи обороти, той все пак да се опитва да се допитва до човек с някаква малка вероятност, но да е постфактум. Той е взел решението, постфактум се допитва до някой човек да провери какво ще, каква ще е обратната връзка. И има друг модел, който се опитва да имперсонира човека. И този модел се научава да бъде, да дава обратна връзка като човек и да дава обратната връзка за всички останали случаи, в които човека не е наличен. Тоест, в много бързи обороти, само в малък, с малък процент вероятност се допитваме до човек, във всички други случаи се допитваме до машина. До фейк човек, да. Да. Супер. Но това е много хипотетично, тъй като ние ако можехме да направим модел, който отговаря като човек, цялото не е това нещо модел, нямаше да го има. Да. Но го има като идея, кога ще бъде реалност, не знам. Поне за това, на този етап не. Ето, все пак не изисква ли това да са два отделни модела, които са натренирани по различен начин? И съответно, ако това са просто два отделни модела, няма ли бенефит от това да имаме най-доброто от двете в първия? Ами, нали, така, то, че не трябва да се допитва. То така изобретяваме бустинг моделите, които всъщност това, идеята за бустинг е, че се тренират множество различни модели и се вземат позитивите, така, ensemble. Модели се вземат позитивите от модели, тренирани по различен начин. Така че, да, това е начин, по който може да се достигне до по-добра точност на изкуствен интелект, но
тя и в момента се използва и не сме достигнали до... Ред. Да. Да, не сме достигнали до някакъв, кой знае какъв позитив. Добре, в смисъл, още преди, може би повече от 10-15 години, Гари Каспаров беше казал, че нали, начинът по който той си представя разрешаването на, на програма примерно с шах, че ще е по-скоро комбинация на нали, някакъв машин лърнинг тогава или съответно AI в момента с човек, тъй като нали, гросмайстор плюс това е по-голямо отколкото само гросмайстор или AI. Гари Каспаров се оказа, че не е баш в правилната страна на историята и съответно в момента изкуственият интелект ги смачква. Право даже не е близко. В момента това, което ние си говорим с тебе, до голяма степен нали, пак е свързано с това, нали, че нали, тези две неща в симбиоза са по-големи, отколкото едното или другото. Как според тебе това би ейджнало след 5 или 10 години? Дали според тебе това е нещо, което е въпрос на време нали, да се промени? Или съответно това е фундаментално различно от такава ограничена система, прямо като шаха? Съответно, че просто света е прекалено меси, за да може да се разреши на цяло, както го или шах, или там, който друг пример използвахме преди малко. И заради това в тази по-широка система би работил. Много труден въпрос. Мерси, да. Мерси, мерси. Някой ми го написа. Моето лично мнение е, че в близките 5 години ще видим много добро специализиране на изкуствен интелект в дадени области. Едва ли ще видим общ изкуствен интелект, който да може да се справи с всичко така като човек и просто вече да няма нужда от хора. Как ще се развият нещата след 10-20 години, нали, тук вече може би трябва да се допитаме до Айзак Азимов. И... Да, е смисъл това да вземе някакъв Ouija board или нещо подобно, защото ще е трудно иначе. Да. Примерно. Но да, но това, което очаквам да се случи е за конкретни сфери изкуствен интелект да се справя дори много по-добре от хората. И най-вероятно ще ни улесни много работата в дадени сфери и ще доведе до някакви много много добри от, така, breakthroughs, открития в сфери като примерно биотехнологиите, където сега изключително много се използва изкуствен интелект за, за всякакъв вид научна дейност в тази посока. Тоест, ако трябва да сложиш парите на нещо, след 10 години по-скоро ние бихме използвали специализирани инструменти, които са AI, някакви апове и така нататък, между другото някой ни саботира, тук се случва нещо, хакват ни. Си представяш, че има някакъв инструмент, с който в различните професии и прочее, ние ще боравим, както боравим в момента, както той спомена за Excel или някакъв друг тип специализирани софтуери. Да, да, определено така смятам, че ще се развият нещата. Изкуственият интелект в момента има много интересни така, презентации, които показва, примерно ChatGPT и така нататък. Малко е трудно да се откриват реални бизнес нужди, които използват изкуството, които така наистина имат нужда от някакво решение като изкуственият интелект в момента. Има ги много, просто в момента, в момента ги откриваме. Тоест сега намираме use case-овете, в които всъщност това би било полезно. Да. Да. Тъй като има много неща, които, примерно Mid Journey сега, то е супер интересно да си играем с него, да. Но не е много ясно как точно ще се използва в бизнес приложения. Да, в смисъл, макар че вече има някои приложения специално за Mid Journey, но не е задължително да е нещо революционно, което ще промени, да кажем, някои индустрии все още. Тепърва трябва да се измисли use case-а. То може и да ги революционизира, но, да. Но все още не знаем кои ще са тези. Може да е нещо съвсем различно от това, което се представя сега. Представям си, че каквото и да е със сигурност ще е свързано с порно. 100%. Дами и господа, отиваме към следващата ни почивка, в която отново призовавам ви да задавате въпроси на сайта sli.do с код Augment. Съответно въпроси както към Иван, така и към цялостната тематика, която обсъждаме днес, може да задавате там. Аз ще се постарая съответно пък да ги задам към нашите лектори, така че имате 10 минути да си купите нещо. Това е, нищо друго. Ha ha ha.
Айде, банка. Добре са? Айде. Здравейте, здравейте, хора. Back in black. Не точно, но няма значение. Продължаваме нататък с нашата дискусия и съответно вашите въпроси. Преди това обаче, естествено, защото по никое време не си практисвам представенията, искам само да ви напомня, че е адекватен момент да задавате вашите въпроси през сайта slide.do. Игнорирайте това. През сайта slide.do с код augment. Няма значение. Също така, както споменах вече десетки хиляди пъти, януари е нашия месец на Data Science и изкуствен интелект и съответно наш партньор за този месец, освен OntoText, които ми дават пари, хората, които не ни дават пари, но също са хора, са Data Science Society. С тях съответно имахме удоволствието да курираме част от съдържанието, което беше през месеца за Data Science и даже с един от техните участници направихме един подкаст с Сергей Сергиев. Това са естествено далеци, за тези от вас, които са възрастни като мен, най-вероятно знаете за какво става дума. С него си говорихме съответно за AI продавач, т.е. use case-овете за AI в онлайн продажби, нали, където да кажем, че имахме някаква компетенция да говорим и за това. Така че ако се интересувате от подкасти, може би това ще ви е интересно. И така, сега е момента да започнем нашата дискусия, в която аз ще опитам да се правя на интересен, докато специалистите искат да вземат думата. Според мен мисля, че е адекватен начален момент да изговорим какви всъщност са приликите все пак между начина, по който изкуственият интелект и ние мислим за неща или различаваме неща и така нататък. Тъй като, нали, то, в момента, в който говориш с специалисти, винаги се стига до това, ама то няма нищо общо. Ама те, невронните мрежи, смисъл, може да звучат все едно са оприличени на мозъка, ама нямат нищо общо, начинът по който се тренира няма нищо общо, ние сме адаптирани да живеем в физическия свят, те не, та-та-та-та-та. Кои са все пак нещата, където ние имаме като прилики, според вас? Ми, ти ми взе думи това, което иска да разкажа, така че ще дам думата на Иван. Бога на въпросите. Ами аз обичам да правя едно сравнение с модела, който е на Даниел Канеман за система 1 и система 2 за Thinking Fast and Slow. Да, точно. Аз си представям изкуствения интелект като много добър в това да симулира система 1. Той просто се наизостява едни данни и става много добър в това да преповтаря неща, които вече е виждал, да разпознава шаблони, pattern recognition. Нещо, което и ние много интуитивно правим с нашата система 1, която е бърза, интуитивна, но не работи много добре в непознати ситуации. И ние, когато попаднем в непозната ситуация, тогава се включва система 2 и започваме да разсъждаваме и да мислим как да се справим в, нали, в нещо, което ни е неизвестно. Изкуственият интелект не се справя с това нещо, както видяхме и нали, по-рано днеска. Той просто забива, когато има нещо неизвестно или дава тотално грешен резултат. И затова мисля, че система 2, начинът по който работи при нас хората, все още сме доста далеч от това да я симулираме по някакъв начин. Според мен с достатъчно данни можем да симулираме много добре система 1. Нали, дори в реалния свят, предполагам, че с сегашните технологии, просто с много добри данни, можем да достигнем до някакви много добри резултати. Но система 2 все още не мисля, че има. А тогава какъв е това такъв таен сос на система 2, който ни пречи ние да може да го симулираме посредством изкуствен интелект? Мисля, какво е нещото, което разграничава тези две системи по начин, по който натренираме тия невронни мрежи в момента? Ами, това, което всъщност... Така, когато бях млад и имах много ентусиазъм да изследвам света, бях направил всъщност една магистратура, свързана с невроинформатика и изчислителни невронауки. И прекарах 2 години всъщност да се опитам да изследвам мозъка, да науча нещо, което мога да разбера за мозъка и да го пренеса в реалния свят, да го напиша на компютърна програма и то да работи. Общо взето пътешествието започна с: окей, сега има нещо, което се казва Cognitive Science, то е най-високото ниво на вземане на решения, как работи мозъка, там всъщност се крие система 2. Хората, които... на мен ми е интересно, аз съм инженер, искам да създам нещо.
И хората, които занимават с когнитив сайенс, знаят изключително много неща за нас хората, но не знаят как да го пресъздадат. Могат да го имитират, но не знаят как да пресъздадат нови такива системи. Си казах, окей, сега ще тия стъпка 2, ще изследваме невронните мрежи, които са в мозъка, за да разберем какво се случва. Изкарах там и тежки курсове, и математики, въобще... За 3 месеца. Така. И там всъщност какво разбрах? Еми да, знаем, има разни диференциални уравнения от четвърти ред, от шести ред, които може да решим, да емулират това нещо, обаче на практика как да го използваме, нямаме представа. От там си казах, окей, трябва да задълбаваме още едно ниво надолу. Започнах да изучавам това, симулацията на един отделен неврон, една отделна клетка, какво може да правим. Както се сещаш, ако отидете в Википедия и напишете цикъл на неврон, ще видите една огромна диаграма, която ще ви отнеме сигурно 10 години да я разберете. И тогава си казах, окей, отивам последно ниво, но това ми е за последно. И се озовах в една стая, в която си говорих с един професор, който 40 години изследва един протеин, част на протеин, върху конкретна част на мембраната на конкретен неврон, в конкретен вид на конкретна риба. Той е последния бос. Така, той е последния бос. Последния бос каза, значи гледай са, тук от всичките изследвания знаеме точно този протеин какво прави, ама защо го прави, нямаме никаква идея. Това беше момента, в който си казах, окей, не разбираме много неща, може би не е необходимо да ги разбираме. Това, което виждам общо всъщност, колкото повече време се занимавам с тази тематика, всъщност са данните или опита. Тоест, има не една и две изследователски работи, показващи, че всъщност, примерно, ако вземете един организъм и го депривирате от околната среда, той изведнъж губи свойства да се справя с проблеми, които са свързани с система 2. Тоест, данните и въобще околния свят е нещо, което е ключово. Мисля, че това е до там се изчерпва общото между двете. А има ли някаква връзка в крайна сметка това разграничаване между начина по който се борави с данни от нас и съответно от изкуствен интелект? Мисъл, имам пред... с всичките примери, които минахме. Бабата с патицата. Лудница. Нали, смисъл, пада, смисъл, живота е толкова меси, но примерно ако излезе... Е, това вече е добро. Предишните афишни. Това вече е... Да. Но аз съм виждал баби. И патици. И патици. Дори и в комбинация. Между другото, наистина това е... Виждал съм N на брой баби. N плюс една баби. Съответно, аз имам концепция за това какво е баба. Нали, това, аз имам един модел в главата си, нали, който е относително неутрален според това дали тя има червени или бели гащи, дали има очила или няма очила, дали е в инвалидна количка, дали е в космоса, нали, и бива задушена, нали, дали някой е пухнал от ферка на патицата в окото и така нататък. Аз знам, че тези неща са тези неща, защото аз имам някаква дефиниция в главата. Имаме ли го това като еквивалент в такъв случай при изкуствен интелект? Нещо, което ми се случи точно сега преди презентацията, както седях там на диванчето да чакам, някой дойде и ми каза, това е кликъра за слайдовете, за следващия слайд натисни надолу. Тотално не очаквам. Обикновено следващия слайд е нагоре, да. Аз имам години опит с копчета нагоре, което отива нататък. Ако бях изкуствен интелект, там щях да крашна и да кажа, покажи ми, моля те, 10 000 такива бутона да ги натисни и тогава ще мога да направя презентацията. Така че всъщност данните като данни, те са много общи въпроси, че ние извличаме някаква структура, някакви механизми, някакво разбиране, което за момента е трудно. Което за момента е трудно. Това, което е интересно за чат GPT и това, което всъщност хората, които го разработват и въобще в тази среда, която се занимават с тези модели, всъщност е, че в момента, примерно, те си блъскат главата, че дори да разбираш всяка една причина математически това да се случва, всъщност не разбират защо такъв е резултат. Защо като генерираш ни такива символи, всъщност ние смятаме, че са смислени. Доста, честно казвам, това е философски въпрос. И ти между другото много умело дожна въпроса ми. Смисъл, мен това, което ми е интересно е, има ли в крайна сметка дефиниция за различните обекти, които влизат вътре? Има ли някаква абстракция, където ако ние успеем да формулираме тест, грубо казано, за изкуствен интелект, нали, където да можем по някакъв начин да разберем дали той знае какво е патица, дали можем да излеземе с резултата, че той знае какво е патица, или просто знае, че тази комбинация от пиксели в тази картинка, под N на брой комбинации, по които сме я снимали и така нататък, но не извън този N, нали, това са само патиците. Тоест, има ли някъде сет от дефиниции? Защото, примерно,
Ти си малко дете, примерно, идва там баща ти, обяснява ти, нали, това е телефон. Нали, това е телефон, нали, тук светят неща, мога да гледаш часа, мога да цъкаш неща и така нататък. И след това, ако ти даде телефон, който ти не си виждал, без да ти трябва да ти дадат 10 000 примера за телефони, дори да ти даде Nokia, ще кажеш, това е много тъп телефон, нали? Но е телефон. Е, това ми е интересно дали го имаме при изкуствен интелект и дали, дали има заявка изобщо да го имаме под някаква форма. Значи, в изкуствен интелект моделите всъщност какво правят? Те кондензират или по-скоро създават, компресират данни, правят една компресия от всичко, което са виждали, и след това, когато дойде нещо ново, те се опитват да намерят най-близкото нещо, което познават, mm-hmm. до това нещо, което идва. И ако те са виждали, примерно, достатъчно голямо количество данни, свързани с телефон, те ще изградят една концепция за това mm-hmm. какво представлява телефона, и това се разбира по, като им дадем снимка на един телефон, примерно, mm-hmm. и едни вътрешни неврони, така от по-вътрешните слоеве на невронната мрежа, те ще светнат. Това значи, че изкуствен интелект, модела, разбира, че на входа има нещо, което е много сходно с снимките, които са били на телефон преди това. Това не значи, че изкуствен интелект знае какво се прави с телефон. Или какво е телефон. Да, или какво е. Но всъщност знаем, че все пак има концепцията за телефон. И ако има, примерно, всички данни, ако има начин, по който може да наизости всички данни, свързани с телефона, тогава, примерно, когато светне този неврон, който знае, че има телефон на входа, той може да направи връзката и с другите данни за телефона. Но тук вече стои въпроса, окей, имаме ли безкрайно много данни, които можем да отдадем? Как би ги събрал тези данни, този изкуствен интелект? И също, тези данни достатъчно така плътни ли ще бъдат, така че да няма празнота. Защото изкуствен интелект не учи като нас, така, примерно, как ти каза, нали? Просто с един пример разбираш, че трябва да даваш надолу. Тъй като той просто трябва да с множество цикли, с множество итерации да разбере, че нещо е каквото е. Т.е. до голяма степен това е свързано с последния ти слайд, където той въпрос по-скоро не изостяване на някакъв дейтасет, а не на това да се базират концепти. Защото, примерно, аз на теб мога утре да дойда да ти кажа, гледай сега. Има ново нещо, което е летяща кола. Той е като кола, но лети. И съответно, като излезеш навънка и погледнеш нагоре, ще кажеш, това е летяща кола, за която Любо ми каза. Ти няма да си видял нито една картинка на летяща кола до момента, но ти на база на опита си и на база на другите концепции, които притежаваш при себе си, ти евентуално може да си оформиш модел в главата, който да кажеш, това е този модел. Това нещо няма как да го направим в такъв случай в тия модели, които правим в момента. Истината, че в тези модели, които правим в момента, не. Всъщност това ми беше реално точно, това ми беше темата, свързана с дисертацията, и това е нещо, което, когато ми оставя малко свободно време, продължавам да дълбавя в тази тема. Тук обаче всъщност се включва идеята за функционалност. Започваме изведнъж да има контекст и какво правиш това. Ти ми казваш, това е телефон, мога да се обадя, обаче ако е една такава хубава Nokia от 90-те, мога да се отбранявам с нея, няма никакъв проблем. Абсолютно, да. Абсолютно. Въпрос е всъщност на функционалност на това нещо. Обаче какво означава функционалност? Т.е. ти си в някакъв вече има свят около тебе, има други хора, ти го използваш. Започва да става много, много контекстно ориентирано. Така че само символа телефон, той не значи нищо. Символа телефон значи нещо, когато е в контекст, когато се използва по някакъв начин, когато постигаш някаква цел с него. И на този етап има, нали, не най-две посоки на направление в тази стъпка, но общо взето е нещо, което покритително е просто. The Office просто. Да, общо взето такъвите модели, те съвсем нямат такава представа. Интересен факт, има Дженнифър Айнстън неврон в човешкия мозък. Супер. Общо взето има такива неврони, които като ти показват известни личности, се случва, че на един от субектите точно в това проучване, явно, не знам дали жена му е знала или не, е бил голям фен на Дженнифър Айнстън, и общо взето всеки момент, който види Дженнифър Айнстън, този неврон светва. Да, жив и здрав този човек. Между светва независимо дали я вижда, дали я чува, дали чете за нея. Тоест има някаква структура в човешкия мозък, и това го знаем.
не си го измислям, всъщност, която енкодира една такава концепция, идея за нещо в света на, mm-hmm. на едно място. Но пак... Изключително полезна концепция също така. Особено ако си от 90-те интернет още е бавен. Но, това ли е границата, която ни дали всъщност от този тип функционални неща в физическия свят? Нали, към това се опитам някакси да заходят. Нали, факт е, че ние знаем, разбираме от физика, всички разбираме от физика, нали така, нали, мога да си представим как работи триене, има въздух, като си движа ръката, случва се някакво съпротивление, нали, като надавам спирачки на колата, съответно има някакъв спирачен път, защото неща се случват. Сухо триене, нещата са лудница, нали, вали дъжд, неща се хлъзгат, живота е много гаден. Съответно факт е, че ние имаме някакво дори рудиментално разбиране за тия факти и ни позволява да имаме по-правилно предвиждане на какво точно ще се случи в следващата минута, час, може би не там на финансовите пазари, но нали, поне в физическия свят. Това ли е нещо, което ни разграничава в момента от AI и ни позволява, ние сме много добри в това, въртиме ключове, а те са супер смотани и обратното, съответно те, тъй като са натренирани на всичките баби на света, да са много добри в това да спознават баби. Общо взето ти в момента засягаш тема, която се казва Intuitive Physics. И това е нещо, което има модели, които се опитват да симулират такова нещо, но всъщност не си даваме сметка ние колко разбираме от физика. Не. Абсолютно не си даваме сметка. Аз 3 години ръководех екип, който се занимаваше с motion prediction на това къде един човек ще бъде след една секунда или една кола ще бъде след една секунда. Една секунда можем да го разрешим, но не винаги, зависи от състоянието и от контекста. Обаче тук всъщност изведнъж започва да има въпроси, които са по-сложни. Честно казвам, това ми напомня една много интересна дискусия, свързана с въобще какво искаме да направим като учени. Има общо взето, откакто съществува човечеството, има 3 въпроса, на които се опитваме да отговорим. Единият за борста спада, между другото, към един от тия трите. Супер. Първият е, всъщност... Както има човечеството. Да, точно заборста. Така. Първият е свързан с това къде ще бъдат звездите. Много време сме се чудили, научили сме, че се движат по елиптични криви и така нататък. Вторият въпрос е бил какво ще бъде времето. Това е нещо, което всъщност доста сме се чудили. Знаем, има вече някакви модели, някъде работят по-добре, някъде не работят. В UK въобще не работят, не ги слушайте. И третото ниво на въпроси, които може да питаме, кой ще спечели тази битка или каква ще бъде цената на тази акция на борсата. И обаче тук изведнъж има толкова много фактори, социални, най-вече социални фактори, най-вече хора, които взимат решения в тази ситуация, е много по-сложна, много по-сложен сценарий. И именно това са местата, където не виждам как все още въобще ще можем да вкараме някакви данни в начин, по който един компютър да направи там едно събиране, изваждане и делене най-много и да каже, това е отговора. Аз си мисля по този въпрос, който ти зададе, дали това разбиране за физиката ни отличава от изкуствения интелект. И си замислих, че всъщност откъде знаем, че това наше разбиране за физиката не е просто резултат от един тренировъчен процес на еволюцията продължение на милиони години. И ако е така, всъщност, ако имаме някаква структура на изкуствен интелект, която може да се учи за същия период от време, със същото количество данни, няма как да знаем дали няма да достигне до сходен резултат. Поне интуитивната част, която нали, съм наясно, че като метна топка, тя ще падне конкретно там, ако духа отляво. Нали, смисъл, да, то е тип интуитивни неща. Не е наясно съм с що е то нали, гравитация, съответно по какъв начин работи пространство, времето нали, в контекста на нали, различни тела в космоса и т.н. Тоест интуитивната част мисля, че може да е правяема. Да. Но при нас, предполагам, сега сигурно има някакви научни трудове, с които аз не съм много запознат, но предполагам, че с доста от тази информация ние се раждаме. Мисля, че има някакви изследвания точно как бебетата всъщност имат някаква интуиция за физика, която няма как да са научили от краткия си живот. Така че ако това е факт, тогава може би изкуственият интелект може да се учи по същия начин с някакъв вид еволюция. Ако има достатъчно много примери, където той да борави с физическия свят в такъв случай. Да, да. Просто това би било доказателство, че ние като човешки интелект всъщност пак сме се научили от много голямо количество данни в продължение на милиони години. Много хора са измерили, за да знаем, че след не трябва да дадем тия гъби. Примерно. Да. Мисля, че е време вече да адресираме част от въпросите на нашите гости.
тъй като това не е демокрация, но все пак ще уважиме гласуването на нашите гости. Ще започнем с първия въпрос, който е upvote от най-много. Може да го upvote, това не значи, че ще бъде зададен, но значи, че ще бъде оценен. Какви бъдещи професии биха се зародили в следващите 5 години поради наличието на изкуствен интелект? Въпрос е от Станислав Чубанов. Аз мога да дам пример за професия, която вече съществува, и това е анотатор на данни. Анотатор? Да. Той пише субтитри. Не. Но може и това да е. Но по-скоро анотатор се има предвид да, когато видиш една снимка на примерно рентгенова снимка на бял дроб, да можеш да начертаеш къде примерно има някаква инфекция. Къде е гадното. Да. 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 И това е работа, да, която трябва да е доктор човека, за да има ясната представа къде се намира гадното и да го начертае. Това са професионални термини, са, моля. Да. Да. Да, абсолютно. Друго нещо, доста интересно. Microsoft официално обявиха, че са платили или ще платят 10 милиарда на OpenAI, за да използват техните продукти. И в момента, ако отидете на сайта на OpenAI, отидете в Jobs секшена, вече всъщност търсят, мисля, че около 10 AI teachers. Тоест, това е вашата работа в този случай, би била да разпитвате чат GPT за нещо, в което вие сте добри, да видите, че греши, да му кажете, не, това не е така, това е ето така. Та и общо взето това да го правите ad infinitum, докато или ви уволнят, или ви писне. Между другото има супер много позиции в интересни, след това си тръгвам. Не беше толкова смешно. Това, което на мен ми е любопитно, е дали част от... защото не винаги има страха, че серия длъжности просто ще стават ирелевантни. Главно, защото са толкова оптимизирани от този инструмент, че примерно най-малкото няма да се върши от 10 човека, ще се върши от 0,1. Нали? Смисъл, просто ще е супер ефективно. Дали има неща, които просто ние в момента не може да си... конструираме като длъжност, която би могла да възникне вследствие на това нещо, което евентуално да консолидира различни неща през различни, различни домени и така нататък. Примерно за това, пример за такова нещо не е перфектен, е примерно Data Science инженер. Такова нещо преди 30 години силно казано е съществувало, просто защото инструментите не са съществували, не сме събирали толкова много данни и типа инсайт, който имаме, не е имал use case преди изобщо, нали, при нас, и начинът, по който той има стойност за комерциалния свят и така нататък, е по фундаментален начин в момента спрямо римляните. Нали? Те просто не са имали между Data Science инженери. Бихте ли могли да си представите такъв тип неща, които са по-скоро не само оптимизации, а революционни промени на работа? Защото, примерно, учител на AI, ми той, да, смисъл, деца, вика, имам серия приятели, които си генерирали техни AI. Ето тук Митко, той има дете вече от там 2 години. Една година, 2 години, никой не се интересува. И той е негов учител със сигурност, нали, той го натренира, нали, този модел. Нали, не е нещо странно. Може ли си представите нещо, което е извън тези граници? Ами, примерно AI аудитор е една професия, която... Аудитор? Все още не е реално в бизнеса, тъй като няма достатъчно регулации в AI сферата, но има research групи, които вече се занимават точно с създаване на рамка за аудит за machine learning и AI решения. Така че най-вероятно това ще си е професия за правене на аудит на machine learning и AI решения. Това е AI полицай. Патиакът. Може AI психотерапевт. Който... Мисля, че е друга посока, която виждам много проблеми и със сигурност не искам съм в тази сфера, е свързана с интелектуална собственост. Супер! Това е нещо, което... Една от причините в момента вече вашите имейл клиенти да няма чат GPT, Sparrow на Google и на Amazon, не си спомням как се казваше, именно защото не могат да гарантират, че някои от предложенията, които ще ви направят за вашия имейл, не е копирайт на някого. И... Всъщност това в момента е един от основните
една от основните пречки пред комерциализацията на тази технология. Как намираш легалната рамка и не само, как всъщност си честен спрямо хората, които са осигурили този контент, който ти майнваш. Така че мисля, че това е един от проблемите, които сигурно го има. Автономните коли, примерно, в момента са на етап много сходен. Там имаме технология, тя не е перфектна. Всъщност сега въпросът е как да намерим легална рамка и достатъчно полезно приложение, което всъщност да върши работа в текущия им стейт. И общо взето подозирам, че в един момент всъщност най-вероятно ще менежираш, ще има професия, която е свързана с това да менежирам. Примерно аз съм куриер, само че накарам един бус, ами менежирам 100 буса, които от време на време ми казват спукал го ме, ла да ме оправиш. Така че ще има нещо подобно също като професия, неизбежно. Доста нищо. Иван Динев пита. Човек оперира в ежедневието си посредством евристични решения и системи. Доколко създаването на AI е въпрос на изкуствен мозък или сбор от подобни системи? Това до голяма степен е свързано с това, което си говорихме и с теб малко по-рано. Нали, че нали, има някаква доза неща, които ти си натрениран да правиш и не мислиш толкова много. Нали, сега ако хвана, нали, примерно и ти местна този телефон, нали, няма да се замислиш кой знае колко, при да го хванеш или нали, може да не го хванеш или да се случи съкът лък. Следно, това фигурира ли наистина като мод на работа? Нали, наистина въпрос на евристика ли е по-скоро в AI в момента? Със сигурност е въпрос на евристика. Примерно един от детайлите, които хора, които не се занимават технически с това, е ако отворите някоя научна статия, дори за ChatGPT или другите сходни модели, има примерно една огромна секция, която се казва каква е моята лос функция. Какво означава лос функция? Как наказвам един модел, когато не кажа нещо вярно и как го наказвам? Там всъщност този избор на лос функция е изцяло евристичен, което всъщност води до други лос функции. И това, което е най-интересно, всъщност ние не се занимаваме с чиста математика, ние прилагаме математика, инженери сме и много често при нас всичко е свързано с евристики. Няма абсолютно решение на който да е проблем, перфектно и идеално, както математиката би предложила някакво доказателство на нещо. И всъщност навсякъде пълно с евристики. Ама истината е, че хората имаме доста евристични шорткъти постоянно, както задаващия въпрос е казал. Но интересно, че в един момент може да спрем и да кажем, окей, аз сега виждам, че примерно искам сега да взема и да метна това по теб. Аз си казвам сега, приятно ми е тази дискусия, айде няма да го хвърлям по тебе. Да. Що е ситуация? има някакъв second level reasoning, който трябва да го има, за да може да кажем, че нещо наподобява вече повече, по-близко към общ интелект. Между другото, следващия въпрос е свързан с дискусията, която имахме, докато се надвихахме с музиката малко по-рано. Въпросът е, доколко години очаквате AI да замени професии като софтуерно инженерство? И би го разширил с това, което си говорихме и с вас. Тъй като, в момента аз искам, примерно, да направя някаква част от функционалност за уебсайт, да кажем, искам да имам, да кажем, някакъв color switcher за продукти или нещо подобно. Не знам, що сетих за това, няма значение, но нали, искам да добавя някаква функционалност. Отивам, нали, фащам на къспас някакъв AI, нали, изсипвам и някакъв насипен код, пускам го вътре, нали, и нали, от чудо, жмигърдо, работи. Нали, това нещо може ли в този смисъл да замени софтуерни инженери или съответно има някаква допълнителна сложност, която ние не виждаме? Аз ще направя нещо, което Иван въобще не е харесал, но ще кажа никога. Общо взето смятам, че смисъл и такъв модел да замени софтуерен инженер няма как да се случи, просто защото това, което се случва, е дигаме нивото на абстракция. Изведнъж това да направиш color picker, да направиш фронтенд на някаква система, да направиш backend API или каквото и да такова. Изведнъж това ще спре да бъде кодване. Изведнъж това, което ще почне да бъде интересно е, окей, сега как си оптимизирам точно тези реквести достатъчно бързи или как оптимизирам тази информация, която събирам да не е biased или как вкарвам тази информация, която ми трябва от човека максимално автоматично. Всъщност това е нещо, което по принцип е важно за един експерт. Един експерт-програмист не е важен за това, че може да накоди едни символи, важен е, че може да измисли какво да накоди. И това, което ви разказах и за Cantor, и за Gödel, и тъна, всъщност там казват, че има много проблеми, които са нерешими, не съществуват такива програми, но тези, които съществуват, всъщност не можем да ги намерим автоматично. Още от 50-те години съществува нещо, което се нарича метаматематика е било тогава, сега в момента се нарича автоматично генериране на програми, доста не занимава сферата. Точно там, където трябва човешкият инпут, което е неизбежно от този целият цикъл, всъщност там няма как да ни замени.
По-скоро ще започнем да имаме все по-мощни инструменти, които да правим по-интересни неща. Тоест ще вдигне нивото и качеството съответно на професионализма в тия хора. Тоест нещата, от които примерно те ще завършат софтуни или проче място, не, където генерира някакви основни знания, така че да почваш там да копаеш, нали, на памучното поле. Съответно, това нещо просто, те ще започнат да се учат с това нещо като модел, като инструмент, така че нивото на абстракция, за което тях да ги интересува, по-скоро е, окей, той ми сипа цялата тая гмеч, нали, съответно как да го оптимизирам? Това правилно ли ви разбираме? Не? Аз даже мога да го формулирам последния начин. Какви са били първите програмисти? Те са пишели жени. 0 и 1. Да, жени, Ада, която е писала 0 и 1. Тя колко големи програми е можела да пише? Много, много малки, защото е трябвало да много време да отдели да напише нулите и единиците. После, примерно, сме минали на асемблер, където до някаква степен се е оптимизирал начина, по който е можела да се пише една програма. И това е намалило времето, за което една програма се пише. После идват, нали, те по абстрактните езици за програмиране, които използваме в днешно време. И това все оптимизира работата на програмиста. Този изкуствен интелект сега е следващото ниво на абстракция, както Свет каза, където пак по нов начин ще се оптимизира работата на програмиста. Сега аз лично не бих казал никога, че няма да се заменят хората, защото просто не знаем какво ще се случи в бъдеще, но поне за момента не се вижда такъв път, в който софтуерните инженери ще бъдат напълно заменени, по-скоро работата им ще бъде доста оптимизирана. То даже не е ли по-скоро дори в обратната посока, че ще имаме нужда от повече ноу-хау, свързан с софтуерно инженерство? Мисля, той пример, който ти ми даде малко по-рано, е, че съответно този инструментариум изведнъж може да влезе в портфолиото на хора, което изобщо не са очаквали, че това ще им се случи. Нали, горе-долу, както Excel се е случило на много хора, които изобщо не са очаквали, че ще тая пишат сами. Нали, т.е. това е нещо, което най-вероятно ще влезе в професии и серия хора ще станат програмисти. Нали, в смисъл на това, че ще използват този инструментариум, за да съшиват някакви неща, които им вършат работа. Да, точно така. Аналогията с памучната плантация, аз много често я ползвам. Това, което може да си представиш, е всъщност изведнъж тия хора, окей, те трябва да наберат един памук, точно, ама вместо да го правят сърце, ти им даш изведнъж, ще ми може да си построите една машина, нещо да го бере и всъщност вече вие да продуцирате този памук. Нещо, което много често се опитвам да разказвам и да карам хората да си дават сметка. Всъщност, изкуствен интелект са просто две думи, които са събрани много поетично. Изкуствено. Така. С много интересна история, защо така са създадени. Всъщност, за да опишат някаква чиста технология, която е не по-различна от блокчейн или от каквото и да е, нали, такова гръмко модерно послание. Всъщност, причината да се казва изкуствен интелект, първият път, когато тази фраза въобще е използвана Artificial Intelligence, в един университет Дартмут, който никой не го знае, освен заради този workshop, общо взето са се събрали там едни колоси, които са занимали с мета, математика, кибернетика и някакви такива науки, които сега вече сме ги наричаме по друг начин. Те са казали, окей, искаме следващото лято да се съберем отново и си говорим и да правим интересни неща, трябва да напишем един пропозал да ни финансират. И Маккарти е казал... До тук, добре. Джон Маккарти излиза и казва, ми гледайте сега, кой ще ни даде пари, трябва да помислим как да го кръстиме. Еми, ще го кръстиме Artificial Intelligence, понеже никой не може да обясни какво означава. И всъщност това е причината. Може да ходите да намерите в интернет този стенопис от този workshop, да видите този диалог. Това е причината, нали, да се нарича по този начин. Яко. Да, и е много хубаво всъщност и даваме сметка от време на време. Това се казва така, просто защото така ни харесва да се казва. Просто някаква технология. Ето горе, защо ананас се казва ананас? Същото е, точно същото е. Ето, аз съм вече AI. Защото това е свързано с следващия ми въпрос. Колко близо сме до събитие на рацио, базирано на сюжет, написан от AI, с водещ Любо, също генериран от AI? А защо не е и публика на генерирана от AI? Искам да ви кажа, че ние вече сме в този сюжет, просто не сме self-conscious, че сме AI. Продължаваме напред. Къде идват юридическите рамки? Може ли да се наложат такива в професионалната сфера? Частично го засегнахме с правата... нямам думички днес, извинявам се. Може ли това да създаде нови предизвикателства в правото?
Между другото, къде е сега Стоян Ставро, където каже да преизвика и правото? Нищо в шега. Може ли да си представите наистина за ограничения и за неща, които, нали, не сме имали като правни драми до момента? Аз даже бих го обърнал и доразширил допълнително въпроса. Нали, какво е мястото също и на AI изобщо в правото? Нали, по начин, по който то работи в момента. Нали, доколкото знаем, в публиката в момента има адвокати, така че слушайте внимателно. Се изпускам разни неща. Не знам какво се случва вече. Има ниво едно на приложение. Има много държави, в които всъщност правната система е базирана на предишни случаи. Дори вече точно този ден с ChatGPT стана известен, един стартъп много известен, който каза, ние сега въобще такъв е вашия случай, ние ще ви дадем всичките случаи, които приличат на това нещо, за да си построите аргумент. И това е очевидно, обаче отново инструмент, който всъщност те прави много по-добър в това, което правиш, не те замества. Обаче изведнъж стигаме до едни въпроси, които са в момента, в който сложим една система, която понеже тя е толкова сложна, ние не можем да предвидим какво ще се случи. Изведнъж някой трябва да почне да носи отговорност за нея. Мога да ви гарантирам, като се качите в една кола, която е автономна, и особено вие сте писали някаква част от софтуера, когато се движи с 120 км в час към изхода на тестовата писта, сериозно се притеснявате какво ще се случи и след това с кого трябва да говорите, за да се промени нещо. И там в момента има практически решения. Това, което се случва в сферата с автономните автомобили, всъщност, нали, от публична администрация и въобще хората, които имат правото да те лицензират, те казват, ами намерете някой да ви застрахова. Което някакъв много такъв кратко решение, докато се експериментира с тази технология, но не е дългосрочното решение. Кой носи отговорността за това? Вече тук това въобще не съм специалист, нямам представа, знам, че е проблем. Ще ми е интересно, ако някой има интересни идеи, как може да се разреши, как може да се мисли в тази посока. И аз не съм специалист в правото. Сещам се, че бях чел някъде, че е имало дискусия за това да се създаде като нов вид, нали, както има физическо лице, юридическо лице, така да има и някакъв трети вид, който да е за изкуствен интелект. Виртуално лице. Примерно. Което нямам представа от правна гледна точка как би изглеждало, но пък ми звучи като интересна концепция. Но да. Следващия въпрос е свързан с една аналогия, която направихме за, нали, как обучаваме дете, нали, на различни концепции и така нататък. Въпрос е от Наско. Ако изкуственият интелект беше дете, колко годишно щеше да е? Ако взимаме предвид това интуитивно разбиране за физиката, Пиаже е човека, който е описал много внимателно развитието на от новородено до, мисля, че до третата годишнина. Ако ти експлицитно не се постараеш да отговориш на едно изискване, примерно за да си 3-месечно дете, най-вероятно няма се класираш и за 3-месечно. Това е истината. Общо, ако си кажем сега, ние ще направим един проект, където ще направим един изкуствен интелект, който, като тестваме за тези въпроси и тези способности, които някой, който изследва всъщност развитието на деца, казва, че трябва да има, ние може да го имитираме. Само че това ще му бъде целта. Ще може ли да разбере, че бутона надолу всъщност е следващия слайд? Най-вероятно не. Тоест, по-скоро, за да може да е релевантен въпрос, а то няма да е към конкретните итерации, било то на ChatGPT и така нататък, тъй като те са нишови решения и инструменти, а трябва да е нещо по-генерално. И да не му е целта просто да го приличава това генерално, а да има някакво разбиране, което е генерално. Да, именно това е генерално разбиране, т.е. примерно за хората, от когните са нас гледна точка и child development, всъщност много добре знаеме сега не си спомням точно кой месец и на коя седмица какво имаш, например, ното нещо е примерно персистентност на обектите. А сега ако скрия тази бутилка, вече знаете, че бутилката отново не че я няма, котката ви няма такова нещо, но 3-месечното дете, всъщност или 6-месечно не си спомням, има. И това са неща, които ние ако експлицитно... Object permanence е това. Да, точно да. Така. И това са неща, просто един пример, ако ние не ги експлицитно тренираме и закодираме, искаме да постигнем това нещо като резултат, няма да го постигнем, защото просто няма причина това нещо там да съществува. Тоест, евентуално бихме го постигнали по методологията, която изговорихме с теб по-рано. Тоест, ако ние се опитаме да тренираме модел, който конкретно взаимодейства с физическия свят, тогава през серия итерации, нали, там изпоумрели версии на това нещо, то би се натренирало, че като скрием това шише, нали, то съответно продължава да съществува и не, кравата не е дълга 5 метра и прочие красиви неща.
Тук, между другото, малко се влизам отново в практичните теми. От анонимен питащ. Как ще решите етичния проблем за ситуация, в която две невидими за сензорите на кола обекти излизат изненадващо, излизат пред автомобил, който е задвижван от AI? Сега не съм сигурен защо е етичен проблем. Може би нещо се е случило после, което не е било супер. Но подозирам, нали, тук по-скоро проблема е... AI извади една отверка. I cut you! Да, но да кажем, че ето, има нещо, което е било непредвидено и все пак трябва да се вземе решение. То най-често при колите, това е класически проблем. Нали? Да блъснат бабата с патицата или съответно детето, което още не знае, че липсва бутилката и така нататък. В смисъл, този тип въпрос изобщо релевантен ли е към начина, по който се тренира в момента изкуственият интелект? Аз просто си представям, че в тази ситуация ще последва катастрофа и няма много какво да се направи в това. Така е, така е, но тя може да е катастрофа върху бабата или върху бебето. Да. Ами, доколкото знам, сега мисля, че Свет тук много по-добре може да отговори на този въпрос, защото е бил и точно в компания с self-driving cars, но доколкото знам, доста се работи в тая посока да се разрешават казуси, които са трудни. Mm-hmm. И точно какъв е модела, не знам. Всъщност, mm-hmm. това е много хубав въпрос, който може да повдигне на ние awareness за етичните неща, които могат да се правят с една такава технология. На практика обаче всъщност не е проблем, защото ние като има хора... много баби и много деца. Точно така. Виж отверхите, не знам колко са. Общо взето, ние като инженери и въобще като екип, който разработва една такава технология, казваме, следваме някакви човешки ценности, някакви етични норми и всъщност това за нас е, трябва да се погрижиме тази кола да бъде възможно най-сигурна. Mm-hmm. И започваме да обавим итерация 1, тази кола има неперфектни сензори, може да помете някого. Mm-hmm. Затова казваме, окей, итерация 1 няма да я пускаме, какво може да направим? Тук идва всъщност ключовото нещо, което е въобще с цялата модерна роботика, свързано с uncertainty или несигурност. Mm-hmm. Тоест в момента всяка една такава автономна кола, която виждате, тя не контролира поведението си на базата на това точно какво виждат сензорите, а контролира поведението си на базата на това колко е сигурна в това какво виждат и какво не виждат. Тоест ситуацията, в която би се случило да има една такава дилема между това да бутнеш дете или възрастен човек, тогава, ако в повечето случаи, всъщност колата ще знае много добре, че потенциално може да се случи това или това, че примерно ако няма добра видимост, трябва да кара по-бавно. Това са неща, които са свързани с сигурността. Колко е сигурно в това, което възприемаме, когато не е сигурно, всъщност модерира поведението си, това, което и хората правим. Uh-huh. В момента, в който дори това не може да бъде решение, всъщност тогава и самата система, тя не може да вземе решение. Тогава просто оставяме Вселената да изсимулира там следващите 100 милисекунди и каквото се случи. Mm-hmm. Просто нямаме контрол, въпреки че сме създали тази система, ние нямаме контрол върху това нещо. До момента, в който имаме, всъщност можем да го предотвратим, след това е непредотвратимо и нямаме контрол. Mm-hmm. Тоест, нека си представим следния вариант. Нали, окей, прехок със сигурност ти може да създадеш, нали, оптималните сензори, които работят в 99.9 в период случаи. Ти може съответно да направиш такива сейфгарди, където примерно има слаба видимост, има едиква си мъгла, хлъзгавост, прочее. Тези фактори да бъдат съобразени, така че да не се случват тези неща. Но както казахме, все пак света е много меси и неприятен и също може да имаш и такива зловредни деятели на пътя. Примерно някой отива, взима най-новата версия на най-черното черно там Vanta Black, облича бабата, облича бебето, нали, така че съответно те не могат да бъдат засечени адекватно и съответно те биват сложени на платното по такъв начин, че съответно колата да трябва да мине през едното или през двете, нали, мисля, ако иска максимум точки, но нали. Има случаи, в които мога да си представим, че сме в сивата зона и не е само въпрос на Вселената, не е въпрос само на някакво бездействие, а все пак се изисква активно действие, така че да се митигира, нали, един или другия или двата на куп сблъсъци. В този случай все пак трябва да се вземе някакво решение и това решение трябва да е на база на някаква, най-вероятно, опитност, на тренираност, на някакви случаи и така нататък. На база на какво ще вземе? Защото това, което ти ми каза, нали, че, нали, имате добрата идея да е на база на ценности и така нататък, ние знаем, че няма ценности. Тези концепции, както говорихме по-рано, не съществуват и все пак трябва да се вземе решение.
много от тези неща, които ние ги кодираме, всъщност евристично кодираме, това да ти бъде комфортно докато се возиш, все пак да стигнеш, да не чакаш на светофара 3 години. Върху бабата ще е по-наудобно. Така, зависи, но всъщност това, което пропускаме тук е, че в етичния проблем в тази дилема е, че някой експлицитно, докато си седи в удобния офис, на удобния стол, ще вземе решение, ще умре бабата и ще му напише, примерно, грани ми удай или нещо такова, ще викне тази функция. Истината е, че това няма да се случи. Всъщност не, хората ще направят всичко възможно, така че това да не се случи. Ако се случи такава ситуация, тук вече няма тази етична, този етичен проблем, няма тази етична дилема, тъй като никой не е взел това решение експлицитно. Може в твоята ситуация, аз бих попитал, кой е облякал бабата и бебето в нещо черно и го сложил пред колата и... Някой доста ентерпрайзинг деятел. Добре. Измъкна се от този въпрос. Измъкна се от този въпрос. Сега няма какво да спорим. Как се използва в момента AI в сферата на политиката и управлението? А как очакваме съответно това да се развие също така за бъдеще? О, в политиката... Ами, примерно, имаме случая с Cambridge Analytica. Така всеизвестния, който подпомогна там един кандидат за президент в щатите. Който играл Кармагедон, това няма да му е странно. Да. По този начин всъщност много влияе изкуственият интелект в политиката, чрез пропаганда в социалните мрежи. Вие наскоро даже имахте такова събитие, където се разнищвали надълго и на широко. Може да се види, особено в България в момента, как всъщност социалните мрежи влияят изключително много на резултатите на изборите. Да. Даже ние в Данни за добро правим анализи точно на тези данни, за да видим как те влияят. Може би все повече ще се използват. Колкото повече хора всъщност, колкото повече очи има в социалните мрежи, толкова по-влиятелни ще бъдат тези алгоритми върху резултатите от избори. Но това, което описваме в момента, както и нали, предишното ни събитие, наистина беше фокусирано върху дезинформация, справяне с дезинформация, генериране на дезинформация. Но това е социалния слой. Нали, това е нещото, където ние използваме изкуствен интелект там, където може да е много ефективен с текст, с таргетиране и така нататък. Има ли нещо, което вече, както и въпроса нали, адресира, освен нали, тази част от политиката, има ли нещо свързано с управлението? Нали, начинът, по който примерно ти управляваш един град, държава, министерство, някаква специфика свързана с това, че ти имаш един бюджет и трябва да го разходваш по най-ефективния начин, най-рационалния начин, оптимално, нали, игнорирайки очевидни течове в бюджета, които могат да са генерирани от други недоброжелателни актьори. Нали, смисъл, ако искаме все пак ние да сме качествени администратори, бихме ли могли да използваме AI така, че да оптимизираме работата си на държавата и съответно процесите, които обслужваме? Мисля, че абсолютно можем. И това, което виждаме пак много интересен контраст е именно това таргетиране на хората и на различни аудиенции и повлияване върху мнението е нещо, което използваме много, но то някак си не е нарочно. Тоест целта на изкуствен интелект не е да се вземе някакво решение, ами да повлияваме едни хора, които ще повлияят на решението. Занимайка се всъщност с правене на надеждни модели и тестване на модели, имаме доста взимане и даване с различни организации, включително и членуваме за стандартизиране и тестване на тези модели, как ще се тестват, какво означават. Много често това всъщност се превръща в такива политически въпроси и политически проблеми. Мога да ви кажа за добро или за лошо, всъщност думата изкуство и интелект е още за много от хората, които взимат такива решения, просто нещо, което като го кажат и получават повече PR, повече attention, което всъщност е нещо, което променя се, със сигурност се променя, но е бавно, защото те пък бавно виждат резултати. И този цикъл е много интересно как можеш да повлияеш, как можеш да убедиш един човек, който е свикнал да даде едни пари и после да може да ходи да го ритне това нещо, за което ги е дал, или да го пипне, или да го покаже, да го снимат с него. Как ми харесва, че каза ритне. В смисъл, просто това е едно от тия, нали, където... Значи ти ако си дава едни пари, ако не можеш да го ритнеш, така... и виждаме всъщност, виждаме много хубави трендове, особено около идеята за Digital Twins на градове. Мисля, че това е най-обещаващата посока, тъй като
В момента, в който съберем тези данни на едно място, започваме да правим интересни анализи. Съвсем скоро имах просто разговор с една компания, която се интересува от това да речем, предвижда и оценява колко ще струва един ремонт на един път, ако сега се направи или кога трябва да се направи най-оптимално. Със сигурност може, но в момента пак е въпрос на това да покажем на достатъчно стейкхолдери в този процес, че тази технология е достатъчно надежна, за да води до такива решения. А добре, говорейки отново за правителство, тъй като нали, темата няма как да избяга скоро, хора са притеснени за заплатите си, не само програмистите, нали, които нали, най-вероятно ще имат някаква оптимизация в тяхната работа и може да, нали, да има някакво качествено изменение на тяхната дейност, но съответно има и някакви много по-банални неща, които могат да се автоматизират. Даже не само задължително с AI, а е просто с автоматизация. Тогава можем ли да се представим, че правителствата биха имали някакво решение, което би включвало прямо изкуствен интелект, така че отново да видят начин, по който да не е толкова рязка промяната. Нали, мисля, това е най-голямото притеснение, че прямо ние имаме 11 000 тираджи, примерно, който в момента, в който разрешим тия 20%, изнъж Амазон ще нямаме тираджи. Нали, нямаме склададжи. В смисъл, когато може това да се случи, когато коста изнъж е по-ефтино да си вземеш, нали, по точни линии автоматика и роботи, нали, слезе под оперен трешъл, откъдето не плащаш осигуровки, заплати и болнични и така нататък. Това нещо, като бизнес оунър, със сигурност отиваш и казваш, това го правим, защото пари. Биха ли имали съответно правителствата някаква заявка, по която това да го анализират и да го адресират посредством изкуствен интелект? Аз мисля, че от техническа гледна точка има как да стане. Въпросът е мотивацията и доверието в тази система. Защото в политиката много трудно би влязло нещо, в което генерално хората нямат доверие. Представете си сега в България, примерно някой казва, решенията в еди-кое си министерство се вземат на базата на изкуствен интелект. Дори да се вземат добре, дори да се вземат по-добре от министър, който и да е тогава. Министър Министров. Да. Да. Как ще реагира българското население? Да. Айде, да. Програмисти може да са по-склонни да повярват на това, на това решение, но генерално бабите... Аз между другото бих много се радвал, ако някой каже, нали, бабите... Колата ще избере тя. Между другото, аз много бих се радвал, ако някой излезе с констатация, нали, в министерство, еди кое си беше взето решение от естествен интелект. Нали, мисля, това... Нека да малки победи първо да започнем да адресираме. Тъй като прецъквам през доста въпроса, виждам, че сте били активно. Браво! Надявам се да не са генерирани от AI. Има един, който изглежда относително прост като въпрос, но мисля, че е доста интересен. В крайна сметка, ние тук, като си говорим за всичките тия решения, нали, те са някакви, най-често някакви SaaS решения, където даваш някакви пари или имаш някакъв там трайл и тъна и пишеш някакви неща в някакъв сайт и се случват резултати. Ма каква е релацията между това и хардуера, върху което се ръмват? Мисля, има ли, може ли да кажем, че примерно хардуера в момента по някакъв начин възпира развитието на изкуствения интелект по някакъв начин, който би бил по-експлозивен? Може ли да кажем, че примерно конкретна архитектура при процесори и прочее, ако имахме доста примерно към 0,04 нанометра, което не знам дали е възможно, между другото, което тук е технолог, просто да не ме слуша. Най-вероятно някакви квантови неща се случват, ми е гадно. Тоест, има ли нещо, което ни ограничава и като минеме този трешхолд, изведнъж магия. Нали, случват се много по-различни неща. Не си говорим тук с AI за какво би се случило на следващите избори и така нататък. Може да си говорим някакви много легит неща, които са много порядъци по-сложни от това, което има в момента като примери. В момента computational power е скъпа, т.е. power-а, който трябва да се натренира един модел е скъп, но не е bottleneck-а на решението. Всъщност bottleneck-а са данните. Ако има достатъчно данни с достатъчно много пари, бихме могли да натренираме така повече изкуствен интелект, отколкото просто ако увеличим computing power-а, но със същите данни, които имаме в момента. Като това е моето мнение, може би Свет има. Аз имам един въпрос към тебе. Ако си представиш така цялата екосистема, за да съществува едно решение на базиран изкуствен интелект, той е бизнес, всички неща около него,
според теб от всички тия отрасли, които са необходими за да съществува един такъв примерно ChatGPT, кой е отрасъл, който или нали, под индустрията, която в момента е монетизирала най-много именно с всички тези machine learning решения? Коя индустрията, която монетизирала най-много с... Индустрия, да, част от тази цялата екосистема, да съществуват тия модели, някоя част дефинитивно в пъти е монетизирала много повече от всички останали взети заедно. Подозирам някаква форма на, примерно, search алгоритми и изходни неща. Още едно ниво надолу, всъщност именно инфраструктурата, която тренирам, с която тренираме и изчисляваме такива неща. Mm-hmm. Тоест от всички тези, примерно от ChatGPT, в момента най-много пари by far са направили, всъщност, примерно Microsoft, които са дали целият компют. Всички компании, които правят такъв компют, тренират такива модели, анотират едни данни, те са много скъпи, защото има човек и затова казват, ние ще хвърлиме тук. В момента да се тренирате модел, който не е ChatGPT, ми предишния, който беше всъщност GPT-3, ако не се лъжа, да го натренирате at its fullest, струва 6 милиона. Така че, общо взето, те са натренирали най-вероятно десетки такива. Всъщност това е в момента индустрията, която просто се развива в пъти по-бързо от всичко останало и реално има страшно много нови архитектури, нови хардуерни решения, които ти позволяват да смяташ много по-бързо. И това, което мен много примерно ме вълнува от това, че се случва ChatGPT, всъщност видяхме именно това. Преди 3 години си говорихме дали може да генерираме въобще текст, който може да заблуди човек, че отсреща има някакъв човек. Именно защото казахме ми, ние може да използваме не гигабайти данни, не терабайти данни, може да използваме петабайти данни и да ги оптимизираме, всъщност имаме ChatGPT. Така че има го този качествен скок. Не мисля, че точно bottleneck е хардуер, bottleneck всъщност са данни. Еми хора, освен да почваме да обучаваме всички AI, защото парите са там. Какво да ви кажа. Последният въпрос, който ще адресираме е, коя ще е последната професия, изместена от изкуствен интелект? Всички знаете коя е. Нямам идея защо е питал човека. Така че там нещата са ясни. Не давам препоръки, но може би нали, или тренирате AI или това. Благодаря, че бяхте с нас днес. Нека да поздравим нашите гости. И естествено, преди да си тръгнете, не обръщайте внимание на това, което е зад мен, то не е релевантно. Искам отново да ви призова, ако харесвате това, което правим, можете да им подкрепите по серия различни начини. Освен да си купите неща отзад или билети за някои от следващите ни събития, можете също да станете светът, ако бабата хване патицата. Няма значение. Да, мисля, че сме в този свят. Но ако наистина искате да им подкрепите по начин, по който ние бихме могли да съществуваме дори в света, в който не почнем да тренираме AI или съответно аз хвана най-старата професия, нали, можете да отидете на ratio.bg, наклонена черта support и съответно да станете евентуално наш патрон. Наш патрон. Това е съответно начин, по който може да ни давате пари всеки един месец, защото ние обичаме пари и съответно да сте част от нашето общество в Discord. Discord ни е доста як, има страшно много съдържание, което е относително интересно. Обещавам, аз съм не толкова там, така че е доста по-културно. И горе до това. Благодаря, че бяхте с нас днес и до следващия път. Бабата с патицата вече става култ. Вече стане, да.